Здравейте, уважаеми колеги! Темата, която ще коментираме по време на нашата поредна среща, е свързана с финала, с края на трудовия договор, на трудовото правоотношение. Много често работодатели изразяват тезата, че Кодекса на труда им пречи, че Кодекса на труда не им позволява да прекратяват бързо, сравнително лесно трудовото правоотношение, в резултат на което те казват по-добре да не наемаме работник на работа, защото след това няма да го освободим. Или, казвам с други думи, да ползваме работника без да сключим трудовия договор, защото после трудно ще го прекратяваме. Анализите на Кодекса на труда показват, че той съдържа в себе си 52 различни начина на прекратяване на трудовия договор. Уважаеми колеги, просто няма как да попаднем на такъв случай, при който Кодекса да ни пречи да прекратим трудовия договор тогава, когато работодателът не желае повече да получава този труд, който работника му предоставя. Ще се опитам в хода на нашата дискусия да покажа разликите между един или друг начин на прекратяване на трудовия договор, като определено ще се спрем на най-сложните, най-рисковете, на тези начини, където най-често се греши от страна на екипа на работодателя, и заедно с това ще покажем онези начини, които съществуват, разписани са в закона, но по една или друга причина не се използват от работодателя, най-често поради незнание, а всъщност те дават изключително благоприятни възможности за прекратяване на трудовия договор. Ще се спрем на 7 специфични начина на прекратяване на трудовия договор и ще покажем техните силни и слаби страни. Естествено, отново ще се спираме във всеки един от тези начини на прекратяване на трудов договор и на съдебната практика, на грешките, които се допускат, така че след края на нашата среща вие да имате наистина много пълна информация по какъв начин може да бъде прекратен трудовия договор на един, втори или трети ваш служител. Благодаря ви.